И здравейте, потребители от VBox7, аз съм Дидо и днеска ще ви покажа как направих тази картинка, защото ето този човек ме попита и сега ще ви покажа. Ето, теглиш си един такъв бакграунд. Аз на него го правих, ама сега ще демонстрирам с този. Ето, отваряш го, нали, с редактиране с Paint. Много отваряния ще има, макар и се. Той тук е малко така забил, защото редактиране и това трябва да отворим. Будкава история. Така, като имаме вече отворени трите. Нещо трето не ми зарежда. Ето. Сега вече тръгваш да изрязваш ненужното. Първо, мисля, че той ми писа. Да. И сега започваме да изрязваме тук. Прозрачна селекция. Гледаш, нали, колкото мой. И така. Тук е най-лесното и от тук малко по-трудничко става. Сега взимаме гумата. Правим го голямо. И с гумата вече го оформяш, ама както и да е. Сега. Копираш главата с непрозрачна селекция. Копирай. И я поставяш тук. Не, първо изрязваш, нали? Пак. Режеш. Кръц с ножичката. Така. Сега. Вече от тук тръгваш да делиш. Разделяш тази гладка на половина. Ето, разделихме вече. Сега. Пускаш пак прозрачната селекция. И го поставяме. Овчко забравих. И ето. Сега слагаш и тук. И не я изрязваш наполовина. Ето от тук. Чак. Ще да го обърка. Хайде. Режем го. Не беше така. Чакай, че обърках. Не, той. Копирай. Че обърках на коя страна беше завъртян. Постави го. Говори и го поставяш и тук така. И го режеш по средата. Да речем тук. Ти средата и хващаш се. Ги съединяваш и двете глави. И след това ги маркираш заедно. Копирай. Тук влизаш в това. Сей това. Поставяш ги и ето ги главите. Оправяш го на прозрачна селекция и после тук двете очи им ги оцветяваш тук в бял, защото се получава един бък. И така се прави нашата картинка. Абонете, ставайте за този клип и чао!